Това е Шумен. Градът с история, настояще и бъдеще. Градът, който обичаме, за който милеем. Нашият номер едно в сърцата. Град Шумен. Официални гости на днешното събитие са госпожа Корнелия Нинова, председател на Българската социалистическа партия, заместник-председател на БСП господин Борислав Гуцанов, сред нас са и почетни граждани на град Шумен. Единодушно сме подкрепени от политическа партия Нова Зора и политическа партия АБВ Шумен. Имам удоволствието да ви представя професор доктор Христо Христов. Застанал съм тук пред вас, за да заявя ясното и категорично свое решение да се кандидатирам за кмет на град Шумен и на община Шумен. Роден съм в Шумен, израснал съм в Шумен, живея в Шумен. Моята кауза, моята любов носи името Шумен. Всички ние знаем, че от тук започва България и ще се радвам, ако се умеем да направим така, че съхраним стария Шумен, носещ историята ни и в същото време изградим един нов Шумен, съответстващ на изискванията на един европейски град, гарантиращ просперитета и добруването на жителите на населените места в общината. Задължително всеки един кмет на населено место в община Шумен, ако бъде кмет, ще бъдат осигурени със собствени бюджети. Не може да има кмет на населено место без нито една стотинка в сметките. Съпругата ми Кремена е тук. Имам две прекрасни дъщери. Тук са и брат ми, Диан, и разбира се, моята майка, Динка. Ми позволите ли да изкажа своята благодарност на семейството си. Надали ще успея да кажа всичко, което искам да изложа. Твърдото ми желание да работя честно, отговорно и всеотдайно за всички вас, шуменски граждани. Имам удоволствието да поканя на сцената госпожа Корнелия Нинова, председател на Българската социалистическа партия. Здравейте! Благодаря ви, че сте тук. Толкова много хора, събрани на едно място. Благодаря ви от свое име, от името на партията, от името на нашите кандидати. Вие сте силата, с която влизаме в тази кампания. Благодаря ви от сърце. Професор Христов е кандидата на БСП за България в Шумен. Това са нашите кандидати за общински съветници, за кметове на населени места, за по-добър живот и близо до хората. Пожелавам ви успех от сърце. Вярвам във вас. Вярвам в победата на БСП за България и знам, че промяната на модела на национално равнище ще започне от общините. Нека започне от Шумен. Сега ще имате възможност да видите кои са и кандидатите за общински съветници, издигнати от коалиция БСП за България. Да са винаги близо до хората, за по-добър живот. Победа за Шумен с номер едно! Уважаеми съграждани, ще помоля да подкрепите всички наши кандидати за общински съветници, защото аз на тях разчитам в бъдещото управление на Шумен. Аплодисменти за професор доктор Христо Христов. Той е номер едно!
Кандидатите за кметове на населени места, кандидатите за общински съветници от листата на Българската социалистическа партия са номер 1, защото за нас Шумен е първият и единствен любим град